па може. Може да ударя на Джуста бомбата, тя се върна и да го е гръмнала. Да, мечтай си е така да стане. F1 спринт онлайн. F1 спринт е онлайн в 10 часа. За жалост, да. И колко? Че казвате е тук, че избачи 200-300 хиляди от нищото. Те ще да към 4-5 часа. Между другото много пари, 200 хиляди ги изкарах за един ден. Вау, човек е 2 на 6 от успе, а вече е 10. Този има пистолети! Всичките ми лъжа. Този има всичките ми оръжия! Калашник, вземете ми калашника. Да, може. Вземете ми калашника. Човек, имам всичките лъжия. Ще го видите на клипа, Снимаш ли? Да. Хакер, да знаете, този е хакер, ще изкажа на мама. Аз ще ми дропне Пей имат. Ко? Макс Пей има някой. Сашо. Кочи? Макс Пейн 3 Сашо има. Макс Пейн нямам я бе! Имаше, че има. Той каза, че е теглил Just a Rip. Абе, то си използва оръжията си бе! Абе, как ме взривихте толкова бързо? Ами аз те взривих, аз зацелих по тебе, защото имаш оръжие. Аз по Джъста. Ти знаеш, че... Джъсти, ще искам бъз за тебе. Ти знаеш, че му кача няколко... Дени, аз първите бях убил, така че... Искам едно кой мясо. Той има също един. Ай, да ви, кой един. Сайде е бил от нас? Да. Той... Рибката лепна. Майко, какъв е той детъм? То си много лесен игра съм. Ай, по-бързо. What? Рибчо верно е лепнал? Да, той каза, че уча с спринта. Абе, джихадисти. Не бе, момче. Не бе! Дени, заради тебе ще ме убият. Да хлъпай! Аз не мога да се ориентирам къде са, бе. Пускам фикспа. I'm не fucking fight! Не, please. Ауч, затиснаха ме. Затиснаха на камиона. Това е невъзможно, бе. Чек да към камион се отбъкнах в него и той ме сблъска. Джъсти да ти сега на камион. Аз го пуснах споко. Не, друг го е пуснал. Сай да пукна. Гол, Сашо, гол. Саш, ти да не си лоухак. Ауч, не. Знаеш какво каза по едно време, преди като си правиш фермата за вилиджери? Ко? Сега е време. Пиел, май. А къде са? Къде са кой? Къдеца нямам дил. Нашия къдец! Ма къдеца нещо, уж имал никакви... Чай, ще скрипна. За кото им вайтна? За нещо. За нещо. След по самолета ще се щуби. Аз им път те мамех. След по самолета ще гръмни. Приятен камион, брат. Yes! Самолета гръмна! Just е свършен. Сашо, тръпи се, то самолета огънем! Сашо! Помогнете ми! Сайде! Всички стрелете по самолета! Стрелете самолета! Айде! Just е предсакам вече! Just мяташ се! Айде, Just е! Ще се върна назад да взема някой камион. Намерих един камион. Беда за мене! Не, аз си паднах само. Не, аз се бутнах. Сега първата работа ми е да ви бутна, Ти няма да да ви слезеш скоро. гледам на самолет. Диде, вяш Дидя. Диве. Да ям Дидя. Не бе, какво друго? Ама тате ти още не са озрели. Тате ти още не са озрели. Сашо, ти давай прав. Окей.
Опа! Главай! Опа! Да ти сега да виждате! Бързо! Трябва да се бега бързо. Сайде, искам да избуташ, Саш. Бързо. Сайде, защо ги тикат на Shadow Hex? Не знам, Сайде, Камил, за тебе! Не, тук ме е табак! Ще оцели ли колата да оцели? Хакера малучката умрях. Давай, що? Проблемчи. колко време има до това дете не още? Бот. Еми, на Бъба. да е по-случата, така си да. Давай, Сайде, давай. Не бива да те Пецакам изтрасне. Пецакам са дъжки. Сайде, тука скочи, бе! Не по лице, бе, мой. Земи камиона! Да, бе. Какво правиш, бе? Залети на този. Хакер! Какво? Исус! Дайте Исус! Той падна, вървеше по пъстика. Да. Сайде! Лети, народе, лети. О! Сега ли ме Аз като Исус паднах. Чакай, аз вчера бях Исус, където на ония дет, на кеп, на... И го целете, аз ще чепя него. Давайте, сколко ще се запали? Ау, бе. Хакер, как да ме експознеш, бе? Пуснах ти, Мария. Звука на скайпа и има звук. Звука... Виж звука... Не, Не, Саш, мамата. Ти си виновен. Пастун. О, успех. И Сайде Няма да ли Тролололололо. изтривата, той, исламска държава. Той. Ала какво правим? Ала какво? Какъв трол, бе? Ти си трол. Пуснах ви самолет. Абе, та бързо. Не го стреляйте този, не го стреляйте. Тъпи ли сме? Да. Заключи. С парола. Не може да го заключи. Как ще го удря? Абе, знаете, я не ставите други самолет. Никой да... Бутах ли те с Мария? Бутах ли те, бе? Не, падна върху мен. И аз те убих. Не е изписал, че ти си ме убил. Ма аз го бутах. 157 ранг. Почти съм на 160. И аз съм на първо място. Ще па не съм напълнителен кил. Сайде, сега навеждате. И аз, ама, и ще каза. Ето, никой не е взел. То никой. И бай-бай.